Здравейте, дами и господа, скъпи зрители на CodeHealth TV. Вие сте отново с семейно време с мен, мама Йоком. Днес ще си говорим за алергиите, защото сме в разгара на този сезон, а след това и за грижата за бебешката кожа. Но нека започнем с алергиите. При мен е доктор Диана Христова, която е специалист по клинична алергология, а към момента продължава обучението си по специалността клинична имунология, като печели конкурс за главен асистент в отдел имунология и алергология в Националния център по заразни и паразитни болести. Пациентите на доктор Христова са от всички възрастови групи, но голямата и слабост са децата. В общуването си с малките пациенти тя използва игрови похвати, разказва истории в Рими, предизвиквайки естественото детско въображение и жаждата за опознаване на всичко известно и неизвестно. Автор е на книгата «Приказка за алергиите», в която вплита поезията си с медицинска информация, съвети и предписания по образен метафоричен език. Здравейте, доктор Христова! Много се радвам, а, че ви посрещам тук в моето студио. Как сте? Здравейте, благодаря за поканата. Чувствам се прекрасно. А, вече сме в разгара на а, а, алерги... така, сезона на алергиите. Нека за нашите зрители обясним. Каква е причината за пролетните алергии и какви са симптомите? Причината за появата на пролетните алергии е синтезирането от нашия организъм на един много специфичен иммуноглоболин, чиято основна работа днес в нашето е предвид факта, че сме се справили с доста голяма част от инфекциозните заболявания, свързани с опаразитяване е един имуноглобулин, който разпознава конкретни а, антигенни, в случая алергени детерминанти, това са отделни а, части от а, обикновено белтъчни молекули а, и разпознавайки ги включва едни механизми на нашата имунна система, които са свързани с а, това, а, тези субстанции да бъдат разпознати като чужди и се включва един лавинообразен процес, в който имунната ни система активно устремно ни пази от субстанции, които практически са безвредни. Здравейте, доктор Петрова, как сте днес? Здравей, Яко, благодаря, добре, благодаря за поканата. А, аз много се радвам да се виждаме все по-често с вас. Винаги много полезна информация. А, да, днес ще си говорим за грижата за кожата от най-ранна детска да. възраст, буквално от раждането. Да. Като тук съм сигурна, че родителите буквално са пуснати в дълбокото и <сък> не знаят какво да изберат, защото пазара е залят с е. кремчета, подрички... Така. И всякакви неща. С вас днес а, мисля, че ще им дадем едно готово решение, без да се лутат. М така, Да започнем от началото. Бебето е родено. <сък> а, започваме да го къпем. Точно разбира така. се, Точно и какво така. следва а, там? Колко, а, колко често го къпем, колко често да. използваме препарат. Да. А, така, значи, а, аз винаги съм казвала, че а, има една, едно, един щастлив момент, когато се разбере, че ще има бебе вкъщи, и има един момент на ужас, когато бебето вече се е прибрало. Защото първият първия досек с бебето винаги е уау, какво да го правим. съ нищо, нищо специално няма за бебето да правим. Хубаво е, че бебето, особено съвсем-съвсем в началото, а, ние изпълняваме два основни ритуала, хигиената и храненето, т.е. грижим се за хигиените и а, хранителните навици на бебето горе-долу тези неща не са толкова сложни. А, затова къпането не е някакво предизвикателство, изпитание за младото семейство, нали? не е изпит, не се поставят оценки, да. няма страшно, може да не се справя човек в началото. А, аз много държа да кажа, че къпането, освен хигиенен ритуал, е и много а, прекрасен ритуал за изграждане на здрава емоционална връзка между бебето, майката и таткото. А, държа да отбележа, да. не намесвам баби и лели, за да не става конфликт, но да. таткото това е цялото семейство, което може да участва в къпането. На бебето. А, и много държа да кажа, че не трябва да се обръща много голямо внимание на тези битови а, елементи на къпането. Ваничката, термометъра, одялцето. Нали? Това, така, това да. са битовизми, които могат да бъдат и по-прости, и по-сложни, зависи от а, желанията на родителите. Но къпането като ритуал е много хубав ритуал, защото от една страна изграждаме хигиени навици на бебето, на детето по-късно. От друга страна изграждаме много силна връзка между майката и бебето, а, защото Къпането е и форма на игра. Здравейте! Аз съм Ралица, а вие сте с рубриката Полезното е лесно. Днес ще правим йога за деца. Тук при мен в студиото е Теди и моят син Крис. Здравейте! Здравей, Рали. Теди е инструктор по йога към Фундация Изкуството да живееш. И сега ще ни разкаже повече за йогата за деца и заедно с Крис ще покажат няколко упражнения. Нека да започнем. Това, което бих искала да споделя днес с вас е а, как можем да правим йога в домашни условия. Много от нас практикуваме йога в залата, обаче не знаем как да преподадем на децата си това. А не е задължително детето да го водиме някъде в зала, може в да се забавляваме по този начин. Първото и най-важно условие е, когато правим йога в къщи, а, занятията да не са занятията да не са повече от 20 минутки, защото много трудно можем да задържим вниманието на децата по-дълго. И тук е хубаво да направим уточнението, че става въпрос за възрастова група до 7-8 годишни. А, друго много важно условие е а, йогата да се преподава под формата на приказка. Затова планирането е всичко. Предварително трябва да сме измислили коя приказка ще покажем, какви асани ще покажем заедно с тази приказка. Може да е медената питка, може да, е, да не е народна приказка, може да е класическа приказка, може да е а, пес Патру или нещо интересно за децата в днешно време. Но трябва да сме помислили каква да е фабулата, какво ще разкажем, с какви асани. А, ще имаме ли помощни средства, и най-важното, защото йога в крайна сметка не е просто а, упражнения, а, да, да предадем на детето някаква мъдрост.